Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в Централния стратегически клуб за анализи Свободна зона. С мен Георги Коритаров. 24 декември, ден и настроение в очакване на Рождество Христово, ден и настроение повод за размисъл и за духовност или спомен за българската духовност, за българските корени, за българските пътища. Българските пътища, за разлика от българските магистрали, са нещо доста сложно, нещо доста по-дълбоко и може би, ако си представите символа на магистралата като нещо строящо се и заредено с много не просто финансов, но и политически капитал, на този фон символа на пътищата на българската духовност са все още неизбродени, все още незапълнени и неосветени с познание, все още люшкащи се между надеждата и колебанието, дали сме в състояние наистина да се изправим, да се консолидираме около една обединяваща национална кауза и да тръгнем напред, както го правят други народи в други държави, където въпреки кризи, въпреки също толкова сериозни сътресения, нациите се опират на светли примери, припознати от всяко поколение, като онази морална опора, която винаги дава стимул за развитие. Живеем в времена на измислени герои и на забравени истински герои. В немалка степен динамиката на това време на глобалната комуникация, време на световни телевизии, време на журналистика, която е журналистика на всекидневието, журналистика, отразяваща събитието. И на този фон някакси човек е на път да забрави, че някога словото е имало други измерения и други стойности. Например, колцина са обърнали внимание на една публикация в портал Култура на Йордан Евтимов, която наред с много други публикации в Култура, които са свързани с различни събития, литературни, театрални, изложби, изобразително изкуство и така нататък. Та Йордан Евтимов припомни една годишнина. 100 години от раждането през ноември 1915 година в Кюстендил на Ефрем Карамфилов. Може би има хора, които много добре знаят академик Ефрем Карамфилов, един от най-големите литературни историци и критици на българската литература, едно от светилата на литературното познание. И когато се опитваме да съберем тези образи, образа на днешното динамично време, времето на глобални форми за размяна на информация и времето, когато творци като Ефрем Карамфилов дълбаеха в народопсихологията на българите през литературните им образи, през героите на национално-освободителните борби, но изведени до пиедестала на творци. Вижте колко интересно като позициониране на равнища. Едното ниво, онова потопено в вечността, и днешното ниво, забързаното на размяна на информационни послания и на една все по-тъжна забрава на това къде са всъщност нашите корени. А нашите корени са там, където е голямото творчество и изследване на още по-далечните ни корени. Затова днес ще говорим по една, дано да проблясва във вас истинския аргумент, защо обединявам така темите.
за журналистиката и културните ни корени, за динамиката, забързаността и глобалността на информацията, която всеки ден, всеки час преминава през агенции, телевизии, радиа, електронни издания и онова, което е истинския корен, който стои някъде назад и дълбоко в историята, за който пишеха и дълбаеха творци като Ефрем Карамфилов. Ето ще ви покажа и тази книга, избрано от Ефрем Карамфилов. Това е наистина по повод неговата 100 годишнина и емблематично съществува дълбока връзка между началото и края на живота. Така започва един фрагмент от Смъртта и човешките характери на Ефрем Карамфилов. Книгата е съставена и подбрана като материали от неговия син, доцент доктор Ефрем Ефремов, мой добър приятел от времето на славния Централен спортен клуб на армията Септемврийско знаме, че и по-късно, иначе заместник декан на факултета по журналистика, човек, който и с когото може много да се говори. След секунди започваме. Добър вечер и добре дошли. Добре дошъл като стар приятел най-после в студио. Добре дошъл. Благодаря ти първо за поканата, твоята, за поканата да бъда в този светла вечер на очакване с вашите зрители и с вярата, че по-доброто ще дойде, в което надявам се всички сме убедени. Благодаря и за милите думи, които каза за моя баща. Това в лично качество, иначе е безспорно, че темите, които повдигаш, са важни, защото в сегашното динамично време да използвам това клише, клишетата имат предимството да бъдат верни. Да са верни и да се запомнят. Да. Е много важно да се вглеждаме, според мен е много важно да се вглеждаме в корените, защото да използвам класическата метафора, корена е по-важен от колелата. И също да направя връзка с това, което каза за пътищата и магистралите, което също е много добро сравнение. И двете форми, пътищата и магистралите, трябва да минат през проверката на времето, за да видят дали са устойчиви. Между другото, да ти кажа нещо, а и за нашите зрители, ще бъде едно подсказване. Казвам ви го сериозно. Намерете тази книга. Намерете я и наистина се зачетете в нея. Ефрем Карамфилов, избрано. И ще ви кажа защо. Началото на прехода през 89-та или 90-та година, зависи кой политически момент бъде разглеждан като начало на прехода, но така или иначе преди 25-6 години направи така, че много от големите имена на българската култура, на българската литература, литературна критика, изследователи от онази епоха останаха сякаш захлупени от капака, който сами си спуснахме върху спомена в какво време сме живяли. Такава е съдбата на Георги Караславов, на Георги Джагаров, до голяма степен на може би, Колю Георгиев, един голям български драматург. Не за друго, не че не са били истински творци, защото са имали истинско творчество, а защото просто са били вкарани в контекста и представата за личности, близки до режима на Тодор Живков. До голяма степен, може би, Ефрем Карамфилов, не в този буквален смисъл, но попада като поредица от имената на хора, които са направили значимата част от своята творческа биография по това време.
това е клеймо. Писал, работил, развивал се при социализма, значи в шкафа. Изваждате обаче тая книга. Почвате да четете. Забравяте, дори слагате ръка, не знаете кой е автора. Почвате да четете. Все едно е писана не за днешния ден, а за утрешния ден на България. Значи това са прозрения и анализи, които са разтърсващи в дълбочината и в реализма си. И аз мисля, че за теб, например, като син на Ефрем Карамфилов, е не по-малко сериозно това откритие на актуалността на написаното. Значи аз книгата, баща ми почина 98 година, аз тогава събрах каквото според мен беше най-доброто и което той най-много обичаше. Нарочно го оставих в оригиналния вариант с всички задължителни вметвания за буржуазни поети, примерно, и така нататък. Лесно можех да го редактирам да бъде политически коректно с времето от 99-та година, но сметнах, че няма да е политически коректно към паметта. Така го е решил, така го е написал. Още тогава видях, особено в есетата му, те малко ми е неудобно да говоря за баща ми, ама читателите сами ще се убедят. Видях в есетата, пикам себе, това се е едно писано за сега, 99. Сега, като покрай 100 годишнината, отново я препрочетох, в подкрепа на думите на Жоро Коритаров, също актуално. По този начин това не е някаква привилегия на баща ми. Ако човек прочете Захари Стоянов, ако прочете Алеко Константинов, нали, с Бай Ганьо прави избори, ще види една, може би, трагична повторяемост на нещата. А може би част от народопсихологическия модел у нас, който за добро или за лошо не се променя. Ето, само да прочета, защото това е много стряскащо. Това е епохата, в която Захари Стоянов създава записките от най-българското време. И виж сега какво е написано. Друга грижа на новите властници, в кавички, била да се заобикалят с хора, които са им приятни, които им допадат по начина на живот, вкусове, нрави. В такива случаи е важела мъдростта, древногръцката мъдрост. До властника по-лесно се приближаваме, като станем близки с пороците му, отколкото с големите му цели. Тези, които са свикнали или са се стремели преди всичко към весел, сладък живот, обикновено са имали слаб морал, склонни са били към корупция и са искали да я направят официална добродетел. И после, в ранните политически борби започват да излизат на преден план често хора с незначителни интелектуални възможности, но енергични, дейни, целенасочени. Тъкмо вътрешната ограниченост и плиткост им дават възможност за това. Опитни демагози, те свикват да дават лесни обещания, които никога не мислят да изпълняват. По този начин се очертават предните линии на групите, предназначени за по-високите постове. Енергични, делови, безскрупулни, амбициозни, весели, приятни събеседници, добри пиячи. Какво е това сега? Ако не е... Това трябва да го пише не на парламента да пише Съединението прави силата, ами това. Като имате предвид, че книгата е писана 76-та година, естествено тогава с уговорката, за да може да излезе, че това не важи за тогавашния строй, а просто е констатация за както сме го учили за буржуазния. И така беше клишето. Но, както казах, такива страници могат да се намерят в редица български писатели. Наблюдение и може би това е трагизма на нашата действителност. Симеон Радев в Строители за съвременна България. Стоян Заимов в миналото. Много паралелите, за съжаление, са повече от нормалните паралели. Кирил Христов в трите тома. Да.
спомени. И човек като ги прочете всички тези неща, ако има търпението и желанието, разбира се, ще стигне до нерадостни изводи за нашата съвременност и за политическия ни живот днес. Да. До някъде може да послужи като оправдание на политическия живот, който казват, и преди 100 години е било така, но това в никакъв случай за мен не е оправдание. Традицията не може да бъде, че еди кой си е крал, значи и аз да крада, защото е прието политиците да крадат. Гледай, колко интересно и фаталистично изглежда това обстоятелство на сравнението. Времето на корените на зараждането на българската национална генетика след освобождението, нали, времето на Захари Стоянов, и времето днес на забързания глобален свят са обединени от тези няколко реда като общ признак. Напред излизат алчните, деловитите, плитките, пиячите, корумпираните. И тогава, и сега. Да, като разликата е единствено в техническите средства. На времето, примерно, корупцията се е оговаряла на среща в кафе Шантан, използвам израз на Захари Стоянов, сега се оговаря по скайп, да речем. Но самата същност, механизмите, моделите на тези процеси, за съжаление, се крият в дори още и преди априлското въстание в зараждащото се българско чорбаджийство, нали, чорбаджийско съсловие, извън всички положителни качества за предприемчивост, бързина, еснафлъка и така нататък. Но лошо е, че за мен е лошо, че в морален план, като израстване на нация, не че искам да станем от един път с морала на средния датчанин, ясно, че не може, но не сме мръднали ни на йота от времето на Захари. Така си мисля. Обаче, нещо много интересно, то просто не е ставало дума, защото по тая тема не е имало повод да си говорим подробно, но твоят баща, роден 915 година, има един период, в който той е бил в много съзнателна възраст, когато, нали, пише за философски преглед на Димитър Михалчев. Нали, мисля, че в Вестник Мир, нали, други такива издания бил е като сътрудник. Нали, и има поглед и представа какво е представлявала българската журналистика тогава. Разказвал ли е спомени за това? Да, разказвал. И какво е казвал? Разказвал е за... Значи, българската журналистика с всичките... Тогава? Да. С всичките черти на сегашната, от гледна точка само на търсене на тираж и на популярност. Но при всички положения значително, сега, вярно, че информационните средства са други сега, но при всички положения значително по-отговорна и с отсъствието, ние сме си говорили с него, с отсъствието на съзнателно тиражирани лъжи. Това просто е било немислимо. Съзнателно тиражирани лъжи. Тоест, представата за жълта преса, да кажем, каквато имаме днес, е била немислима тогава. Немислима в българския печат. Естествено, имало е при турки, имало е, нали, такива издания за всеки вкус за всеки има по нещо. Но тия вестници, Мир, Слово, да не говорим за сериозните списания, са били, как да кажа, еталон за сериозност. Да попаднеш в философски преглед, да ти публикува професор Михалчев статия. Това значи, че ти имаш път към живота. Нали, отиваш и казваш с гордостта си: аз публикувах в философски преглед. Кажете ми едно издание при нас, където с гордост ще отидеш и ще кажеш: аз публикувах еди къде си. И няма да те погледнат с лошо. Сега вече ще те погледнат с лошо, каквото и да кажеш. Преди малко си говорихме за един наш общ колега Иван Бакалов, издател на И-вестник, да не прозвучи като реклама, който се оплакваше, че като се представял професията, казвал си: извинение, журналист. Нали, така, за да умекоти удара. Но тогавашната, корените на българската преса има много високи примери. Естествено, спомняме си класическия Алеко Константинов с Байганил прави вестник. Какво се прави? И това го е имало.
дума да няма. Но за сериозната журналистика, тогава за качествената журналистика, или да го кажа за журналистиката, защото другото не се е брояло за журналистика, са въжали едни, да използвам сегашно клише, европейски критерии, професионални стандарти, както искате го наречете, които не са отличавали елитните български вестници като начин на списване, да речеме от Таймс. Това го казвам, защото съм чел и с ръка на сърцето в тази вечер. Нали, говоря за качествената българска журналистика. Докато с течение на времето, нали, знам тази теория, махалото се завърта от казионния език, отива в другия език и така нататък, но нещо, като гледам, не се нормализира. Значи, достатъчно време е имало от 1879 година, да речем, до 1944. И не съм отбелязал за себе си такъв демонстративен обрат в езика на журналистиката, какъвто беше направен в България в ранните 90 години. Да, така е, защото от един път, сега ясно е, че влияе фактора интернет. Аз си спомням 96-та година, да речем, Олимпийските игри в Атланта, не е чак толкова отдавна. Само най-големите агенции ползваха интернет. Тук европейците всички си предавахме по стария начин, телефон, факс, телекс. Ма говоря за френски и италиански журналисти, не само за българските. И виждате, за 20-25 години света е в джоба на мобилният ти телефон. По този повод, че се отклоня малко от темата, но само предполагам, че ще е интересно на зрителите. Преди 3 години бях в централата на Кейп Канаверал в Хюстън. Водят ни естествено в залата, където е командният център на кацането на Луната. Цялата стена, колкото това студио, може би и по-голяма, е с компютри 66-67 година направени. Както каза заместник... Тя сега като музей нещо. Да, като музей. Както каза заместник директора на НАСА, всички тия компютри, които са осъществили полета към Луната, са с мощта на един сегашен съвременен мобилен телефон. И го каза в мощности. Действително, айфоните на всички, или да не излезе Samsung, да не излезе като реклама, модел 2014 година телефон е с по-голяма мощ от компютрите, които са... От всички заедно, които са осъществили полета на кацането на американците на Луната. Това е технологичният прогрес, той е невероятен. Това е невероятен, това ясно, че обърнаха нещата. Но моралният скок, качествения, ясно, че българската журналистика се отприщи. Ясно е, че трябваше с всички рекламни клишета да се казва новините, такива предаваме. Ясно е, че имаше, аз не си спомням друг период, когато съм се редял на опашки за вестници. Да, обаче гледай колко интересно. Нали? Времето на Захарий Стоянов, записки по българските въстания. Обаче отгръщаме записките. Спомняме си какво пише там. Комплимент ли е написаното и анализа на Захарий Стоянов не за самото априлско въстание, а за начина, по който българския еснафлък го посреща? За бягството от отговорност, за покриването, за страховете, за свиването в черупката на оцеляването. В никакъв случай. Записки по българските въстания за мен е една тъжно героична книга. Да. Но не случайно започвам с тъжна. И когато са ме питали кой е един от героите, основният герой на записките, извън героизма, извън сълзите на Волов, което е едно от най-емоционалните моменти. Но си спомням един, сега просто името ми обягна, един нашенец, който язди, ще се сета името му, който язди цяла нощ, за да стигне до Пазарджик, да предаде въстанието в Оборище. И очудения поглед на каймаканина там, вика, добре бе, ти защо цяла нощ си яздил такава преданост към царщината? И той отговаря много простичко и много по-български, за да бъда пръв. Затова язди да бъде първи да го запомни властта, че предава.
Та в този ред на мисли, тъжна книга. В този ред на мисли не просто тъжна, но ако сложим на своеобразен кантар, като своеобразни везни символични, от едната страна априлското въстание, от друга страна символа на това предавам го, за да бъда пръв. За да бъда пръв, т.е. след мен ще има и други. Да. Кой символ тежи повече и кой символ е белег на времето ни днес? За мен тежи повече, колкото и така идеалистично да звучи, априлското въстание. Знаете, в един най-простичък пример ще дам, като запалите някакъв огън. Така съм устроен, така съм възпитан, че предпочитам да гледам пламъка, а не саждите. Въпреки че саждите са... Всеки, който е палил огън и е чистил камина, знае че не може пламък без сажди. Но за мен априлското въстание е по-героичната част. Тази сълзите на Волов, дето казвам, или безумието на Бенковски, или тези хора, които излизат с топчетата да свалят царщината. Тя е по-героична, но дали е по-автентична днес? За по-автентична днес, мисля, че тъжната част на записките е по-автентична и по-валидна. В никакъв случай не съм склонен към обобщение. Аз не обичам така да говоря за българския народ, българите като цяло, но за голяма част от житието ни не знам дали народопсихологията е виновна или просто начина, по който живеем, но тъжната част е по-автентична. Поне аз така си мисля. Кратка пауза за размисъл и за реклами, след което се връщаме в студиото.